Е, това на най-слабо. И тръгълничето отпред не пари. Така трябва да бъде. А не да се зачервява отпред и да изпуска. Наръчно за коксов електрод. Ето, почваме от 0. Увеличавам. Намалявам. Пак нулирам. Мога да го направя много нежно и по-грубо. И това е до край. Ако искам, мога да режа ламарината с него. Но аз не искам. Ето, някои казват, че с къс електрод ставало сложно. Не е сложно. Ето, къс електрод. Мога да го правя колкото си искам до утре, цял ден. Мога, ето, това, че е къс електрода, не означава, че не мога да го използвам. Естествено, мога и да пробивам с него, ако искам, но го намаля. Има перфектен регулатор. Ето един малък пример за какво още може да се използва спотера. В случая, че имаме гайка, която трудно върви и е на шасито на колата. Достатъчно е да опреме, нали, масата за варена там и тук опираме в гайката. Примерно е клясала, раздясала и не се върти. Оставяме да стине и развиваме шпилката съвсем безпрепятствено. Не ви трябва да чакате минута и половина-две за индукционното нагряване. Ето. За секунди. Да видим какъв е предела на спотер. Ето, това е шпилка осмица. Две шпилки осмица. Само, че ще фана по-дългата, да ме изгори. И да видим дали ще можем да ги заварим. Шпилка заваряна и имаме да видим какво ще се получи, може би нищо, но да пробваме. Как нищо? Кой друг спотер ще го направи това нещо? Кажи ми, кой друг спотер ще го направи? Ето. И да така. Да видим ампер клещите. Охо-хо! Мина 50 и има препълване. Значи това е над 60 ампера. Сега сложихме обхвата на ампермера, да видим колко е консумираната мощност на спотера, което е доста интересно за някои хора. Да видим какво се е получило първо тук.
Ох, имаме заварка. Ще скъсаме ламарината най-вероятно. Ето, това е шпилка, заварена съвсем импровизирано за 0,8 ламарина. А шпилката е М8. Да видим болт шестица дали ще бъде заварен. Няма нищо отпред, няма пъпки, не е пригоден за заварка. Това беше болт шестица, който каже, че спотера е слаб. Здраве да е. Снимай ампермера. Ако искаш, влез. Даже 83? Да, значи 83 или 80 по 220. Това са киловатите на тази машина. Съответно могат да бъдат и по-малки регулатори. Ето на крайника е 4 мм заточен. Това е монофазен вариант. Все пак не трябва да забравяме, че това е способност на трифазните, на двуфазните спотери. Но да си направим експеримент, така и така сме започнали, как се заваряват две ламарини една за друга. Нещо, което другите спотери могат да си мечтаят само за него. Имам предвид монофазни спотери. Така, да пробваме дали заварява 0,8 с 0,8. Нещо, което го прави трифазната машина, но ние да погледнем все пак. Така, да изтине малко и да пробваме. Моментът на истината. Имаме перфектна заварка. Челно заваряване от монофазен спотер. Който друг го направи, ела да го направи. Ето и дупчицата на материала, който се откъсна. Това може да го направи само един 18-19 кВт спотер, който е мастер спотер.